Роден съм в България, Севлиево. И бях от децата, които нямаха възможността да вземат пример от някого. В малкия град всичките се подиграват. Защото си различен или си себе си. Те не те подкрепят. Когато бях на 15, се роди моята мечта – да правя музика. Подиграваха се с труда ми, желанието и мечтите ми, но аз не се отказвах. Аз просто стиснах зъби и така развих тази усмивка. Само аз знам какво стои зад нея. Най-много ме заболя, когато се влюбих за първи път. Един ден тя ми каза, че не изкарвам достатъчно пари и не застана до мен. Ето защо създавам песни по простия начин. Точно това, което е истинско. Да накараш и най-простия човек да разбере твоето послание. Имаше период, в който трябваше да се смачкам и да послушам съвета на родителите ми, и тогава осъзнах, че те не са го приели насериозно. Виж, никой от моята генерация не е музикант. Нито сестра ми, нито моите родители. Аз направих крачката да се науча и да създам. И да създам този път, не само като музикант и артист, защото в песните има послания, които ще започнат да важат от времената, в които не съм до вас. Тогава ще разберете какво съм искал да кажа. Аз съм истински човек тук, навън и навсякъде. Променям се, защото хората ме разочароват с всеки изминал ден. Задавах си въпроса, толкова ли е трудно да бъдем истински, любезни и добри един към друг? И разбрах, че ако всички бяха еднакви, никога нямаше да знаем кое е ценно за нас. Мечтите се сбъдват, не знаем кога, но с времето можем да разберем. Аз съм A.X. Дейн и съм роден на 22 юли 1996 година. Прави това, което искаш, за да бъдеш щастлив в твоя свят. Мечтите се сбъдват. Мир!